Едва 10% са младите лекари до 35 години в Русенско. Това сочат данни на Териториалното статистическо бюро. Най-голям е относителният дял на лекарите във възрастовата група от 45 до 54 години. Малко над 35 на 100 от общия брой в областта. Практикуващите медици на 65 и повече навършени години пък са 10,3%, с което изпреварват, макар и минимално, младата генерация. Статистиката още сочи, че в заведенията за болнична помощ работят 92% от младите лекари и всеки втори лекар на възраст 65 и повече години. Общия брой на лекарите в област Русе е 747, плюс 167 лекари по дентална медицина и 1433 медицински специалисти по здравни грижи. В лечебните и здравни заведения на основен трудов договор работят и 1152 души друг персонал с немедицинско образование. В сравнение с 2013 година се наблюдава намаление в броя на практикуващите лекари, а с 3% нараства броя на персонала с немедицинско образование. В структурата на лекарите по специалности най-голям е делът на общо практикуващите лекари, близо 15 на 100, следвани от специалистите по анестезиология и интензивно лечение 42 и кардиолозите 39.